Въпросите, които ви измъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия. Здравейте! Както съобщих и вчера сутринта, мой гост е Веселин Костов, председател на Сдружение Браво Пловдив, кандидат за кмет беше, ама... поводът е, че Сдружението и общинските съветници искат, или казваше се едно време, и не, снемат доверието от Сабина Петкова, заместник-кмет по транспорта, която е всъщност ваш кадър, нали? Точно така. И сега снемане доверие. Едно време имаше снемане на доверие и преминаване на друга работа, ама сега не се знае. Сега не се знае. Така. Днес на обед казах в прегледа на събитията, че Браво Пловдив днес на общинската сесия е май най-споменавата партия, тъй като имахте една декларация за Сабина Петкова и едно предложение за наименуване на Бетонния мост, което разбрах също е било оживено. Доста оживено. Айде с него да почнем, да. Така че там. И с това да минем към транспорта. Така, Бетонния мост, знаете, е в ремонт. Бетонен не значи нищо. И предложение на Браво Пловдив, а може би на Веско лично, така ли? Къде дойде идеята? Идеята дойде от един разговор с адвокат Станислав Станев, да, който искаше да организира нещо за 100 годишнината от смъртта на Тодор Александров. И се чудеше какво може да се направи, за да се възвърне повече името му и да се говори за него. И аз го питах да, кои са най-важните точки. Той ми каза, то обединяваше македонската част и България. И аз викам, тогава ще ни обединим. Именно в момента ни е разделен града, да ни обединим Пловдив с Кичук Париж. И не, кое обединява повече от един мост? И защо трябва да бъде бетонен мост? Да ни покръстим и Тодор Александров. И той изкочи веднага, вика, страхотна идея, много добра идея. Защо не го предложите? И това направих. Предложихме го. Имаше... Интересно, че имаше голям дебат. Кои бяха за и кои против? Тъй като аз наблюдавам, няма случай, когато се някакво име се определи, да няма дебати и някой път много странни аргументи. Та кои бяха за и кои против? Ами, лично аз надявах да бъде както Панагирско съкровище и всички да гласуват за. Мислих, че беше толкова семпло и нормално нещо, вместо да се казва един бетонен грозен мост, да си има едно хубаво име, да стане красиво. Ако трябва да му напишем с големи букви името, да сложим паметник. И за мен беше толкова семпо, че мисля, че всички ще го... така ще мине и ще гласуват. Но явно, когато дадеш някаква идея, това дразни други хора, как не са сетили по-рано. Поне така предполагам сега, може да съм и аз да греша. И предполагаш правилно. Имаше някакво предложение. От БСП-то имаха Вапцаров. Аз мисля, че ще е добре библиотека, сега Вапцаров. Училище, библиотека, нещо, което е свързано с книгите. Да има някакъв резон по-точно. Няколко човека от ГЕРБ предложих Бяло море. За мен това беше много странно. Разбирам Бяло море, Беломорска Тракия, пришелците, но един бетонен мост, където няма вода, да се казва Бяло море, все едно, че рибарска среща горе на Альоша. Не знам, това ми изглеждаше доста странно. Плюс това Бяло море, може да има проблеми с Гърция, все едно, че си искаме Бяло море. Може да го приемат по съвсем различен начин.
Ма то, в Тодор Александров няма ли по-малко провокация? Той, аз не съм запознат, въпреки че бях в инициативния комитет за паметника, той за независима Македония ли или за... Не, за обединяване с България. За българска. Да. Ими, значи има малко провокация към нашите братя. Той се е борил, както Лески, след Лески той продължава и така нататък. Но тук става дума нещо, което обединява. Мостовите са нещо, което обединява. Те са нещо позитивно. Даже и сега да имаме обединение е хубаво нещо. Мостът, все едно, че да подадеш ръка, да можеш хората да циркулират едно място от друго. Добре, да видим доколко ще го припознаят. Да, това не е важно. Плодивчани. Тъй като има примери, когато хората свикват с ново име, има когато не могат да свикнат и си държат. Да, като Кичук Париж, си продължа да свикат Кичук Париж. Това не е името на квартала. Но мисля, че ако има хубава комуникация за името на влизане и на излизане от моста или само на влизане, дали ще бъде с име, дали ще бъде с паметник или нещо друго. И той е хубаво да има някаква плоча, да, възпоменателна. Или големи букви. И може и хората да не му казват Тодор Александров, може да му казват Александров мост. Както в Париж, както големите столици, както си имат имена, всички големи мостове. Добре, победа. Мерси. Но в крайна сметка видях, че 41 са кандисали, се казва. Да, и 4 бяха против. Добре. Няма да ми казвам имената, нали? Защото идват избори. Аз се размислих, хубаво, така ще се сетил, но от друга гледна точка, той нещо с Пловдив има ли? Няма. Не. Няма. Не знам. Някого. Това как беше един от аргументите, че няма, но той е национален герой. И хубаво. Ние нямаме един паметник на пловдивчанин. Знаеш ли? Само, се замислям... само Милио. Ма това не е паметник. Това е... Няма. Имам и Алеша, Кан Крум, Васил Левски... Филип Македонски. Филип Македонски. Нито един пловдивчанин. Що така? Ще направим на Стоичков един. Някой ден. Здравейте! Здравейте! Как да нямаме ви, господин Тодоров? Кой? И нали имаме на главната еми паметник на Милю? И аз го казах, само Милю. И той е плодивчанин, как да нямаме? Да бе, само Милю. Ами Милю, той си е плодивчанин. А що се отнася до Тодор Александров? Аз приветствам тази идея. Мерси. Приветстваме, защото... Тодор Александров, макар че има някакви малки грехове около Майския манифест от 1924 година, когато прибързано го приема, после това осъзнава грешките си, както знае нашия гост, но Тодор Александров е един велик български национален революционер с несъмнени заслуги за националното обединение, един човек, който дава мощен тласък на национално-освободителната борба на българите от Македония и от Ренско. И в крайна сметка неговата памет няма нищо лошо да бъде увековечена в един мост. Още повече, че този мост води към един квартал, Кючук Париж, който целият е съставен и населен от беженци от Македония и от Ренско. Така че няма нищо лошо. Те повечето улици, да не кажа почти всичките в Кичука, носят имената на такива национални революционери. Няма нищо лошо и моста да се казва Александров. Благодаря. Добре. Да, точно перфектното резюме. Ей, какви зрители, ами. Сега, ако някой иска да каже нещо хубаво, но да минем към транспорта и това ваше решение да призовете или как. А вие изключихте от партията, нали? Или не? Ние не сме партия, ние сме... Е, добре ли от движение? Ние сме движение, да. Дружество. Просто нямаше комуникация вече никаква, откакто стана кмет и нямаше даже резон и това, че ни отговаря на идеите и на визията, която Браво си е фиксирала и която ние гоним и искаме да постигнем целите, които искаме да постигнем,
като ни се усвестват, нормално да се откажем. Сега, този ход за мен беше очакван. И още миналата, по-миналата седмица споделих с зрителите, че в една медия, където не подхожда да се критикува член на Браво Пловдив, се появиха критики. Такива и викам, нещо става Браво. Значи то не е станало. Ние критикуваме всички наши членове. Всеки, който обърка, дали е наш или на друга, ги критикуваме. И също така може да поздравим други, които правят много неща, които не са Браво Пловдив. Има от други партии хора, които правят също много добри неща. Така, сега, може би пловдивчани или те, или хората, които четат медии, са останали с впечатление, че тя не е изпълнила какво? Изборната програма, нали така? На първо място. Ние бяхме фиксирали 5 точки и най-главната точка, може би, беше транспорта. Говорили сме това. Да, транспорта трябваше да бъде най-вече редовен, екологичен и по-нататък нашата мечта да стане безплатен. Както в някои градове в Европа. Значи гоним едни европейски високи стандарти. Това е целта, за да са доволни хората. Реално, ако ги постигнем, да се казва, няма да има повече нужда от нас. И за това ли поискахте този ресор или той ви беше предложен? Той не беше предложен. Според мен и това са ресори, от които много хора бягат. Защото знаят, че винаги ще бъдат критикувани, винаги. И ние се надявахме именно с този ресор да може да напреднем, да покажем какво можем. Добре, а Савина Петкова при това беше заместник-председател. Тя бързо ли се нави да стане заместник кмет? Ами кметът я е предложил веднага са. По-отговорно. Веднага. Аз го бях, не мисля, че понеже транспорт нямаше да имам този капацитет. Или трябваше да имам екип от специалисти, които са до мен. Защото той е сложен ресор, не е нещо лесно. Сега, малко интрига мога ли да внеса? Може. Да, може. Така, ти беше кандидат за кмет. И се оказа, че не отговаряш на точката за какво е там, за уседналост или не. Уседналост, да, но късно разбрахме за тази точка. И на твое място, като кандидат, дойде Савина Петкова. Точно така. Неочаквано. Да, тя не беше юрист-консулт, може да се каже, и да ни помага в администрацията и така нататък. Сега, с голям опит, много хубаво CV, много добре представена, с добри референции. Сега, интригата каква е? Един мой приятел, юрист дългогодишен, много добър в общинските правни дела, вика, Савина Петкова е много добър юрист. Прекрасен. Тя не може да не е знаела, че Веско ще го отсвирят, но се е замълчала. Какво ще кажеш? Да, това ми го казаха. Казаха ми го, но дали е истина или не, само Савина си го знае и аз. Просто добре. Не искам даже да спекулирам и не искам да си го мисля. И моята цел не е властта на всяка цена, да съм във властта. Моето е да направя. Аз днес съм толкова доволен за моста, също, че успяхме цели общински съвет за Панагюрско съкровище да гласува заедно. За мен това са големи победи да обединявам хората. Това ми е най-хубавото нещо. Това ме задоволява достатъчно. Има сега всеки знае съкровище или мост. Транспорта да оправиш, Бако, там е... Там, трудното. Мисля, че трябва да се смени цял екип. Трябва много сериозен екип от юристи, както може би беше Савина, но тя не може да бъде, може би, менеджер. Или може и сега... Тук има много спекулации. Трябва хора, които са вряли и кипяли в транспорта или в типови транспорти, които да разбират дали ще е от тирови, автобуси или т.н. подобни, защото има много тънкости. Трябва една много желязна ръка за шофьорите и най-вече стриктно да се спазват всички договори. Най-малкото нестриктно спазване на договорите, които са с общината, и това от страна на общината дава първо жителите на града, пловдивчани, да си мислят, да спекулират върху
как да го кажем, нередовни практически отношения или нещо такова, да не казваме някои думи, или за некадърственост. От друга страна, има фирми, които си вършат много добре работата в транспорта, които си купуват хубави автобуси, обучават си добре шофьорите, поддържат си. И в един момент имат и хора, които не им пука, карат с стари машини, които замърсяват въздуха. Сигурно си ги виждал, които големите пушици зад някой като запалят. Тази разлика идва от нестриктното спазване на договорите. Значи, ако договорите бяха спазвани, ма тотално спазвани, ще да има перфектност между различните перфектност, искам да кажа, че еднаквост между всичките фирми, транспортни фирми, и нямаше да има никакви спекулации. Снощи чаках пак половин час, не дочаках 29 на същата автогарата и си викам, ако има контрол само за половин час, трябва да им да ги съсипат от глоби. Първо, няма, то може би имам никой. Единна система, от коя врата се качваш и от коя седеш. Има шофьори, умишлено вратата не работи, защото му духало. Слагат се ластици. Каквото искат. Спират или не спират. Спазват или не спазват. То е наистина, аз вчера казах, че иначе добър транспорта ни, защото вкараха повечето добри автобуси и превозвачите частници си разбират от занаят. Но е така, има някаква, едно време му викахме социал-демокрация. Всеки прави каквото си иска. Дали те нямат кадри? Това е, т.е. не им стигат кадри. Дали трябва да се вдигнат заплатите? Колко са сега, нямам представа. Но очевидно се работи с хора, пенсионери, които им дреме и нямат резерви. Сега ще ме навлезе на малко повече. Значи, не може да караме с отворени врати, не сме в Пакистан. Макар че някой иска да взема шофьори от Пакистан или от Индия, не сме там. Ние сме в Европа. Трябва да си спазваме неща, трябва да са перфектни. Трябва да си. Можеха да сложат камери, да се знае кой влиза, къде се спира, всичко да се знае. В един автобус, в чужбина има камери, даже в самите автобуси. Не е никакъв проблем. И да се контролира това, има тотални възможности. Проблемът е, че представете си, идва един чужденец, идва на един фестивал. Администрацията на госпожа Петкова, сега резоните за които, не беше вкарала картата, или как да го наречем, в Google Maps. Да, знам случая. Графиците на автобусите ни бяха вкарани. Значи пристига човека и не може да се види кой автобус, къде се намира, какво е що. И едновременно гледа ние автобуси, които минават, пушат, с отворени врати, вързани коланчета и така нататък. Ами, не може да имаме един кмет на културата, който прави всичко си възможно. Работи по цял ден, по цели нощи ходим да отваря там фестивали, концерти, извънработно време, изложби и да се мъчат да докарат туристи. И ни казвам нищо от не от нашата партия. И от друга страна да има един зам кмет, който не се грижи тия туристи да са доволни, като дойдат в града. Получава се нещо, което не е нормално. Ние трябва да се борим да се смисли истинска европейска столица, не само на културата. Гледам на една миналата година ли беше, на спирката на гробище се качва един от тези дет с библиите, с костюмчетата. Протестантите? Не, не, от ордена на не знам си. А, окей. Okay. Знаеш, с черния костюм, да, вратовръзката, тук един наръч, някакви литература и си гледа разписанието. Кача с автобуса и отива към тези автомати, дет никой не заработиха. Пуска пари, няма реакция. Вади кредитна карта. Автобуса го гледа и му се смее в очите. И въпреки, че му се присмяхме, като слизаше и се сбогува с шофьора. Учтиво. Викам, гледай, какво нещо е. Културата. Така.
като го изляза за машинките, от днеска са пуснати машините. В 25. Да, в 25. Но там е много покрити договори и има също... Не знам как може да го обясним по тайни. Трябва да са малко по-отворени. Например, парите от... влизат директно в... не в сметка на общината, но в сметка на фирмата. И фактически общината трябва да бъде така към фирмата, да им се моли да им дадат парите, което не е нормално. Все едно, че и да... Сега, тук умувахме на обед с зрителите, ще дигна след мъничко. Първите публикации по сайтовете доведаха до някакви коментари, не знам дали си ги видял. И тъй като аз познавам психиката на трета възраст, и голяма част от наборите не обичат да работят с карти банкови, защото ще ги излъжат. Или ще им дръпнат пари, или не могат да се научат. И сега, в 25, той трябва да сложи картата. Ма него го е страх, че ще му дръпнат не 1 лев, а 100 лева. И ако нещо се случи, това ще го пише всички медии. И някой написал, че в Истанбул има ли Истанбул карт. Специална карта, в която на всеки автомат зареждаш 5 лева или 10 лева. Да, и знаеш, че имаш 5 лева. Нямаш 5000 лева, нали? И с тази карта може да влезеш в музей. Всички общински структури. Значи сега за Истанбул... Това сигурно го има и друга. Значи в Брюксел имат карта, с която можеш да заредиш едно место, 10 места, един ден, цяла седмица, като турист. И си минаваш и си чекваш картата всеки път. И се отброява. Това е доста практично, защото наистина може да има измами с машините. Може даже машината да разваля, да си дръпни повече пари. Да, бе, то са... И проблемът е, че когато парите влизаха в една общинска фирма, и контролът е съвсем различен, когато влезем в една частна. Все едно, че ти да си продаваш апартамента и купувача да даде парите на брокера, не на тебе. Сега малко, може да е обидно и странно, но това не го намирам за много нормално. Значи, това, което изтъква фирмата, ще има ли по-добри отношения с банката, отколкото общината. Това ми изглежда доста чудно. Малко даже и смешно. Именно тия договори, които са подписани с... заместника, замкмета по транспорта Савина Петкова, те са доста съмнителни. Те са точки, детайли, които са важни в един договор. Сега аз като защитник на всичко частно, трябва да ти кажа, че причастника оборота с пари е несравнимо по-оперативен. Значи работи с една фирма, някаква реклама, отивам, нося им фактурата, как сте, добре сте, докато се върна тука и парите ми са в сметката. На времето съм имал взиманието от общината, нося им отчета, те казват, трябва да мине през 7 подписа. И чакам един месец. Това е истината. Има се една система 7 подписа. Имаш, сега не знам. Така. Сега, някаква там интрижка има, има намеци, че госпожа Петкова била в специални или не знам какви отношения с господин Дошков и тя реагира и каза, че това не е достойно или нещо подобно. Какво имахте предвид? Не. Това, което аз чух е, че предлагала общината да купи фирмата, което са стари автобуси и така нататък. Ама има три автогари. Те струват милиони, ако влизат в сделката. Не знам какво влизат. Това е проблема, че нищо не знаем. Но и на мен прави впечатление, че докато линия 29, срещу която плача публично от години, постоянно се сочи като лош пример и тя все... Те останаха две линии на Дошков и 29. Вчера пак чаках половин час и си викам дали той има някакви проблеми. Сигурно. Може би това е... Защото седмицата му я взе Чолаков преди 6 месеца
и даже на помолени да бъдем надзиращи. И на другия ден мерцедеси през 14 минути обадиха с зрители, викат. Голяма разлика. Разлика. Ето затова казах одеве, че има разлика между превозвачите и между фирмите. И ако няма стриктен контрол от общината, се появяват много големи разлики или дискриминации, или как може го наричам както си искаме. Затова трябва да има този стриктен контрол. Нищо друго. Ако ще държим частни фирми. Моето лично мнение, но лично мен, ще трябва да се бъде общинска фирма. Транспорт. Здравейте. Че си почитани, господа. Може ли да изляза от транспортната сага с един по-общо концептуален въпрос на фона на тези сега предизборни сглобки и така настък и така настък. И въпросът ми е следния. Сглобката, в която участва Браво Пловдив с ГЕРБ, на какви, така да се каже, приоритети, защото това е така по-брюкселски звучи, от ГЕРБ, които са били обещани, се крепи, ГЕРБ са спечелили Браво Пловдив и тези приоритети докъде са докарани и обратното, жестрата на Браво Пловдив, от кои пет, да кажем, прикия се състоя и така на Тодор Александров и Панагюрското съкровище две, но другите три, кои са, които правят така продуктивно тази сглобка в Пловдив, защото не ги видях на среща на Борисов, Стоичков и кмета на стадион Марица и други подобни. И последно, да питам аз като Йоанна Криста, как се казва истинското име на Джумаята, на Четвъртък пазара, на Джендема, на Бунарджика, на Грозовия пазар. Топ повод Тодор Александров, който иначе приятел. Благодаря. И... Така, сега, около сглобката, както беше наречена, или влизането на Браво Пловдив във властта, като Савина Петкова е безспорното доказателство, на каква цена и при какви условия е станало да опрости въпроса? С мен не е имало нито една дискусия даже. Нямам никаква сглобка, нямаме нищо. Даже с днес, тебе? С мен и с Бравото даже. Цялото Браво. А сега извинявай. Тя е предложено на Савина, тя сама се съгласила. Тя даже не е питала. Е, да, Дима, след като имате човек заместник кмет, вашите съветници се чувстват задължени. То там е, че нямахме даже никаква комуникация. И то от нейна страна. Тотално, все едно, че ще го дам, все едно, че ГЕРБ си я взеха и си край. Що се отнася за контакти с ГЕРБ, днеска точно ГЕРБ бяха срещу нас. Общинския съвет с Бяло море. Е, ма това сега са по-дребни. Когато става дума зависи, за... Зависи, не са... Милиони... Не знам. Тук, ето, ако бяхме с ГЕРБ, нямаше никога да искаме оставката на Савина Петкова. Добре, това... значи тъй, че кмета бил казва, ще говоря с нея, ще говоря с това. Да, не ви се... Се значи, вижте сега. От сега нататък кмета си носи отговорността, даже те си носят за нея отговорността. Ако хората не са доволни от транспорта, да се обърнат към него, не към Браво. Та, това е цялата работа. Той, ако си я харесва, ако харесва нейната работа... Да си я остави, така. Той да си я остави. Но тя вече не присъва. Аз лично не съм доволен от градския транспорт. Добре. Извън камерата ти разказах, как видях шофьор на последната стъпка да пи бир. Ако той помоли тя да подаде оставка, примерно, вие бихте ли предложили нов човек? Да, имаме. Имаме. Ако напитат нашето мнение, да, ще предложим. Как няма да предложим такъв пост? Ще предложим хора специалисти и този път не юристи. Имаш един вид за юристи, които един баща дава едно досие на сина му, сина му идва и му каза, тате, оправих досието и той каза, с това досие те отгледах, завърши, ожени се с това досие, а ти го оправи за една седмица. Та за юристите времето е, може би, по-различно.
Това е, нямаме никаква сглобка с ГЕРБ, даже с никой. И никой няма да подкрепим за изборите. Подкрепяме само добрите идеи за града. Чак сега, ти има изпревари на тези. Да, защото знам какво ще да поиска за разбира. Избори няма да участват и няма да подкрепят. И ни ГЕРБ, ни... Евгений, от самото начало ти казах, че ние се занимаваме за сега ексклюзивно с Пловдив. Браво Пловдив, не браво София, не браво Пазарджик. Добре бе, ама. Ние сме си браво Пловдив, ние сме си фанатици на Пловдив. И обединяваме различни хора от различни партии, различни виждания. Някой път е сложно, но се мъчим да бъде в добрата посока за града. И дали ще бъде ПП, ДБ и там който е идея или ви... ГЕРБ, не знам. Ако идеята е хубава за града, е нормално да подкрепим. Добре, аз като човек видял много през годините. Няма ли опасност някой или практика да използва честните ви лица и зад гърба ви да си върти някакви игри? Мисля, че точно така стана. Малко, това е чувство, което аз имам, поне точно така стана. Но това е мое лично такова чувство. Не знам дали други хора от Браво го усещат. Няма ли опасност следващия да не използват пак като трамплинче? Да ви използва като трамплин, да си влезе кабинета и така и те да не ми се бъркат в работа и в игрите. Еми има такъв. Аз съм видял и обратното. Партията или сдружението, как издигне някой за районен кмет. И по цял ден му стоят в кабинета и му казват какво да прави. Той вика, каква си кмет, се казва на пловдивски. Оставете ме да си работи. Той все пак трябва да има някакъв баланс между... Аз никога не съм стъпил в кабинет на Слена Петкова. Никога. Нито ще да си го позволя. Нито съм искал нещо от нея. И какво може да искаш? Безплатна карта. Хубаво пиша. Аз имам право на безплатна карта, но не си я искам да ни кажа, че лягам на гърба с 18 лева. Ало! Ало! Да! Здравейте, здравейте, господа. Здравейте. Аз имам един въпрос към господин Костов. Спомних си тук, като видях им тяхните резултати от изборите, си спомних как с неговия баща правихме избори в Столипиново, почти без особен успех. И сега изведнъж фурора, който те предизвикаха. Как така успяха толкова хиляди гласа да вземат от Столипиново, че чак да минат рекордите на... Защото там е като сезоните. Единия сезон са едната партия, изведнъж те като нова формация, уж не пио, бойдисваща пейки и така нататък и чистища градинки, бум, направиха нещо, което уважаеми от мен Димитър Костов не можа да направи. Заедно с него сме ги правили. Това много тук ние сме така една група, която коментираме от дълги години изборите. Това много не изненада. Не, че не се досещаме, но все пак да си задам въпроса. Благодаря. Добре. Значи, и аз съм помагал на баща ми и също съм го критикувал в някои от неговите действия. Сега, когато правихме избори, занимавах се с избори в Белгия, ще взема едно кметство като Скарбек, в което има турци, има най-различни етности. На мен даже ми бяха предложили да влезна в тяхната листа заради българите, защото имаха 5540 българина. Официално и сигурно два пъти толкова неофициално. Когато... Това малко е тайна, ама да видим дали ще го използват другите. Когато искате да ухванете по-голям кръг, трябва да вземете хора от различните кръгове. От различните точки, по-точно. Когато имате Ерол Садъков, аз съм бил с него в квартала, все едно, че влизах с принц. Без майтап, все едно, че влизаше президента. Те не спират да го такова. Ако бяхте забелязали в Браво Пловдив, имахме също така и ливанци, имахме и китаец в листата, имахме всичко си възможно, както е Пловдив. Пловдив е един много цветен град. Ако искате да обхванете повече, трябва да обхванете всички цветове. Затова ни беше и стратегията с различни цветове. Това не е така само, е така за цветове да са сложени. Малко е сложно да значи, го... Значи Ерол Садъков е вашето златно момчето. Така е, да. Ма да ни го купи Пеевски сега. Дано.
Не си го давам. Това, но искам да кажа, че бяхме взели и арменци, бяхме взели от всички, от всякъде. И там е разликата, между другото, с партии като ПП, ДБ, които всички трябва да са инженери, лекари, професори и адвокати. Там само такива. Друго няма. И затова е успеха ми по-къс. Ало! Ало? Да. Ами, на въпроса на предишния зрител, ако може вместо госта да отговоря, според мен, циганите винаги са били един много буден и много политически активен етнос. Те винаги са имали най-вярна и най-точна преценка за конкретната политическа ситуация и винаги са правили своя верен избор, така че въпросът беше излишен. Благодаря. Добре. Аз мога да кажа нещо, защото не знам това го има. Аз присъствах точно в махалата бях по време на изборите и отидах в училището, къде бяха изборите и присъствах. Това, което ме учуди в началото е, че имаше от 120, например, 40 бюлетина, които бяха невалидни. И това ме фрапира много, защото бяха задраскали 4-5 партии. Исках да разбера как стоят нещата, как се движат. И според моето виждане, понеже бях вътре и ги слушах също, те задраскват, например, една партия, няма да казвам имена, снимат, слагат си пръста, задраскат втората, снимат, задраскат трета и взимат пари от 4-5 човек. Или от 3-ма. Затова имаше по 2, по 3 различни задраскани, по 4 даже видях. Тоест, много са много предприемчиво и едновременно уравновесяват вота. Преди 15 години, па може и повече застанаха, на едни местни избори, една партия е малка, но добре финансирана. И за малко време тръгват да правят кампания и, разбира се, ги надушиха. Циганите идват и казват, искат ли плакати, искат ли концерти, искат ли матч. А, искаме матч. Два отбора, толкова фанелки, толкова. И ние отиваме да снимаме на стадиона, където играят два отбора с фанелки, пише гласувайте, всичко направено. На четирите ъгъл на стадиона стоят организаторите, пиарите на мероприятието. Много интересни хора, с едни дълги черни шлифери и следят за реда, дисциплината, плащанията. Невероятна организация. Ти ги разбираш, пиарите, но професионалисти, викам, бе, те хора. И една леля или баба до мене, гледа и тя мача от Столипино. Вика, тези ваши хора ли са, колко им плащате на тези са шлиферите? Викам, това не е мора. Викам, всичките организатори са лежали в затвора. Дали в затвора не са, не ги учат на пиар? Не знам. Или на дисциплина? Много интересно. Вика са много организирани хора, както и да е. Аз мисля, че най-вече са предприемчиви хора. Видях в чужбина колко добре успяват. И не мога да разбира къде тук ни куца системата, ние да ни успеем да ги интегрираме в българския живот. Много интересен въпрос. Това е много голяма тема, защото аз видях как едни деца стават първи в клас в Белгия, а тук, като тият на училище, започват да ги абсуват, да ги обиждат, те не им сходят на училище. Как още от самото начало, може би ние си имаме някаква вина във всичко това в самото начало. Мен онзи ден, аз го разказвах на зрителите, но можеш да ти е интересно. Една учителка ми разказва, вика, абитуренти завършват 11 клас, тя учат. И отиваме в турски курорт, нали сега богатите ходят на турски курорт, там да правим. И гледаме, идват два пловдивски автобуса с циганчета. От Малата. Дойдоха при нас
И тъй като викаш се срещнем, и ми, учителките им викат, помолете вашите деца да не ги провокират. Вика, ние сме дошли в Турция да си направим абитуренския бал, защото в Пловдив няма ресторант, който да се готви. Този град, мултиетнически, няма ресторант. Няма плаж, в който да влязат. И отива в Германия. И се чувства човек. И се чувства човек. И даже един тук беше в Слипиново, организира там да учат български, там по-добре им преподават. И той идва в България с български и с немски. И английски, може би. Не знам, това е много сериозна тема. И тук трябва ние сами се зададем доста въпроси. И може би трябва да имаме дискусии как всичко да се поуправи. Няма дискусии на тези тема. Има къде е чужденците и кметвика. Ние сме един мултиетнически град. Ние сме на 8000 години. Тук живеят редом, като братя. Това се случва всички кметови по един същи. Ало! Здравейте, господин Туро, здравейте, господин Котов. Здравейте. Петър беше от телефона, виж, градски шофьор от градския транспорт. Здравейте. Въпросът е към господин Косов. Господин Косов, аз баща ви беше тук много чест гост в телевизията, Димитър Костов. Знаеш, можеш и беше безпромислен в кризиси към ръководните органи на Пловдив. Така, въпросът е към вас. Аз това е за тълбата за баща ви лека му пръст. Мерси. Еми тази жена за 5-6 месеца как може да оправи този скапан транспорт, като той е затънал до покрива в тине и в кал. И тя от вашата партия. Просто така, дайте малко, най-малко година, бе, да видим какво може да направи. Нищо няма да направи, защото транспортът не е скапан. Както ви казахте, аз много пъти казвам, цяла България транспортът е общински, само в нашия втори град България е частен. Добре. Много се ядосвам. Извинявай. Само ще кажа две неща. Да, наистина баща ми беше работил в ДАПА, майка ми в ДАПА, дядо ми в ДАПА, бе транспортно семейство. Според мен има една общинска фирма, за която се дават пари от години и която нищо не прави, а която трябва да прави екобус. Трябва да използваме тази фирма, която да вземе, няма нужда да се купуват нови автобуси, има си лизингови, да се вземат нови лизингови екологични автобуси. Одеве си говорихме с теб дали китайски или Мерцедес. Може би Мерцедес е най-доброто решение. И постепенно тази фирма да нараства и едновременно да се намаляват частните фирми. За да може частните фирми да си намерят други пазари постепенно, да не ги отрежем на един път. Може би в рамките на 2 години тази промяна да стане плавно. Това е идея. Сега хубаво, че все пак си от малко, от които нещо мислят за частника. Бе, чак, има частници, купили са, имат лизинг на 100 автобуса за 10 години. Как ще ги отрежеш след 2 години? Той трябва да се гръмне. Трябва да се видят на колко им са лизингите. Може да им са, ако са хубави нови модерни лизинги, може да са самата община да ги купи. Тази фирма може. Ако са добри, ако отговарят на изискванията... И колко са ни общински? Общинския... Дава първо един резон, един клиент, като се качи в автобуса, наскоро имаше една дама, беше помолил да пуснат климатика. Шофьора и се накарал, отворил вратата и казал да слезни, ако не слезни, няма да продължи. И взима в залог всички хора вътре. И като е общински, и той ще каже, да, госпожо. Надявам се. Но общинските също имат нужда от сериозни менеджери и от сериозен контрол. Добре. Поне така се надявам. Аз този спор го водя през ден. И винаги завършвам с това. Дано да доживея, да видя общинския градски транспорт и тогава да се смея. Може би за няма го оправим да стоиш по-дълго жив? Това е също да направиш една общинска бакалница, след това втора, трета. Ми не става! Не става. Общината не може. Халите ги за 2 месеца ги съсипа. Община. Както е? Въпросът не е в собствеността. Въпросът е в управлението. И да не се правят отстъпки, да има ясни правила. Какъв е проблема екобус да, като общинска фирма, да купи с европари? Нали? Това е целта. Да.
да купи и да ги отдаде под наем за може, да. На частници. Те да ги стопанисва. Да ги стопанисва. Место да назначаваш 100 души чиновници. Аз също първото нещо, което бих направил е да накарам всички автобуси да са еднакво с еднакви цветове, еднакви дизайни на Пловдив. Да са стандартизирани. Трудно е, защото половината автобуси са втора употреба и те ги купуват така, както им ги продадат. Не, червени, много трудно. Зелени. С стикери става за един ден. Един автобус се прави за един ден. Не, нещо но сложно. Могат поне да стандартизират, да има минимум три табели, да има ясен маршрут, да има осветително. Ти видя как направих за нула време табелките на гарата. Прави това не е нещо табелки. Сложно. Сега, примерно, аз бях в турския град Текердак и Текерда. Може да разказах на зрителите, където като минах по улица Сен съм Пловдив. Същи автобуси, тем за Отокар, така. Но някои от тях или всичките имаха допълнително отстрани страната към тротуара дълго светлинно табло с маршрута, което очевидно нещо доплащаш, ма нашите са го съкратили и те ясно както и те. Така. Взели се ефтената версия просто. Мисля да. Я да чуем. Така, сега във вашите обещания пише да стартира услуга по отдаване на велосипеди и скутери под найем. Това виждал ли си го из Европа? Да, точно до моя блок в Брюксел има нещо като тунел бетонен. Мост, пардон, и под него има една фирма, която дава и коли, и скутери под найем. Просто имат и абонамент, много са удобни. Например, ти нямаш кола, имаш книжка, не искаш да имаш кола, пречи ти в центъра си, имаш абонамент на карта на месец и това ти дава колко километра можеш да ползваш. И да, тези са по-големи от тези, които сега ходят из улиците. Не говорим за тротинетки. Не за тротинетки. Да, да. И в момента новите системи са такива, че ти с телефона го отваряш, колата, влизаш си, караш си, отиваш, взимаш си мебели там или покупките от Lidl, си ги закарваш вкъщи, оставяш си колата на тия паркинги до вас, има най-различни паркинги. И това е общи коли, може да се каже. И с това вадиш един спрей и пишеш само Локо. Извини, аз всичко опоручавам. Не, но да, алло. Възможно. Алло. Алло. Здравейте. Да. Здравейте. Здравейте, господа. Здравейте. Господин Костов. Да. Миналата година, когато гостувахте и образувахте това сдружение, да. Аз ви се обадих тогава и ви казах, че вие сте човек европеец и мястото ви не е да създавате такива сдружения местнически, а мястото е в демократична България. Помни, да. Ли си спомните и вие тогава се избъкнахте, че София е това, София е онова. Вижте какво, господин Костов. Имате пример с една госпожа тук, която всеки ден беше те видите и разправяща колко е велик Пловдив. Съюз за Пловдив, Пловдив и така нататък. Времето, когато Пловдив тръгваше всичко, мина отдавна, господин Костов. Сега всичко тръгва вано. И величие, и възраждане, и воля, и меч, и сабе, и какви ли не, всичко от там. Повтаряме пак, ще се загубите, господин Костов. Вашето място е демократична България, вие сте човек демократ и европеец. Какви са тези сдружения Евала Пловдив, Бърви сме от Пловдив и така нататък и така нататък. Ще ви използват гърбожиите и ще ви погълват и ще ви бият шута, както остава с една хубава госпожа, която тук беше всеки на телевизията и разправяше колко е велик Пловдив и колко е работила за Пловдив. Добре. А ти е добре. Добре. Христо Иванов беше единствения, кой да, предупреждават, може да имат право, може да нямат. Аз съм, може би, някакъв романтик такъв, не знам, и си обичам Пловдив повече от всичко. Мисля, че няма смисъл да сравнявам с Елена Петкова. Да, тази партия е добра партия, може би, но защо не си направят представителство в Пловдив?
Здравейте. Здравейте. Искам и аз да се намеся в темата, тъй като господина слушам обикалял света, вие обикаляли света и така нататък. И говорите за транспорта, включително и Пловдив, столица европейска на културата и така. Първият въпрос имам. Толкова обикаля господина и с толкова столици, особено на културата, разбрали, че в България, в Пловдив, в София има един автобус на 100 джипа. Центъра, археологическия. Извинявайте, може ли пак, че не чух? Лош е звука. Има един автобус на 100 джипа. Един автобус на 100 джипа. Трагично е, да. Трагично, защото такси... Аз сутрин като чакам и броя колко коли са с по един човек. 99%. Да. Въпросът, може би, най-главният въпрос е как да се върнят хората в автобусите. Значи, иска се желязно разписание, вечерни курсове и горе-долу добра... Евгений, какво каза? Стриктно спазване на договор. Ма стриктно. За да стане. За да има, да има транспорт, който функционира. Ако е безплатен, е още по-добре. А що се отнася за джиповите, могат да бъдат и по-малки коли. Разбира се, жената има право в това. В чужбина на всичките джипове има много големи данъци. И затова даже след една-две години по-богати там, като ги махат, те идват всички тук. Но и в Пловдив, като гледам чакайки, се вдига процента на джиповите. Да, практични са. Човек. Да, практични са, големи са за транспорт, за всичко, за хора, за багажи, за деца, за колички и няма голям данък. И голяма част от тях живеят в Марково и около Пловдив. Има дупки. Тя трябва едновременно се действа или трябва да се увеличат данъците на джиповите и едновременно да се направи добър транспорт, за да се анулира това нещо. Ето това са две неща, които трябват. Но ако увеличат и данъците в Пловдив, те ще избягат в Марково. Както или на вилите. Дигнаха на яхтите данъците и те сега са в Гърция, ако стигат. Да. Предпоследен зрител. Ало. Здравейте. Здравейте, уважаеми. Здравейте. Едно кратко мнение на един бивш автотранспортен работник. Слушаме. Първо, трябва да се намали работното време на шофьорите. Това съм го изпитал, аз съм горчив опит. Второ, на крайните пунктове трябва да има хигиени... Туалетни. Как да ви кажа, обекти с туалет и чешма най-малко. Представете си вие 7 часа да се стискате в това интензивно движение в Пловдив. Също така за шофьорите. В Пловдив вече има много дами, опитни, които при едно добро заплащане и при една добра организация на труда може да работят много добре в градския транспорт, да ни кажа повече голяма част от мъжете шофьори. Също така, в пикови часове от Кремончан до Сточна гара се нареждат кола до кола и източването е много тежко. Според мен, на първо време трябва да се изведе бившето гръцко правило. Единият ден леки коли с четни номера се движат, другия ден с пет номера. Тоест 50% да се намалят интензивното движение и по този начин част от хората ще прибегнат към градския транспорт и вече останалите условия. Благодаря ви за вниманието. Да кажем. Значи аз за това с номерата не съм много съгласен, защото Пловдив доста добре се движи. Движението не е лошо. Може да се направят ленти за автобуси и за таксита, по-бързи ленти. Те без това там в тези ленти в момента хората си правят паркиране незаконно. Това може да се направят с други цветове и те да имат приоритет. Това, което господина е прав,
е, че на последните спирки най-много да има една пластмасова тоалетна, което е... Не може. Това, е... това може да е за някакъв временен строеж или за нещо друго, но това е непоносимо днескашно време за един модерен град. Трябва не само тоалетна да има, трябва да има цяло огромно помещение, къде да могат да ядат, да имат микроволнова, нещо си стоплят ядене на обяд, трябва да имат време за почивка, да бъде приятно, да има мебели, на които да седнат, да има тоалетна, на която да отидат, къде да прекарат 20, 40, 50 минути, да си видят телефоните, да се свържат, ако някой ги е търсил, да изпушат цигара, ако пушат. И такива места са задължителни. И това трябва общината да го поеме. Последен зрител. Ало! Ало! Господине, преди малко ме прекъснахте. Лошо ви чуваме, бързо. Чувате ме. Сега ви чувам. Прекъснахте ме преди малко. Другото нещо е, че в Европа се плаща винетка за влизане в център на град. Добре. Значи, за винетки, това беше края. Да, за винетките из чужбина. Да, има градове, в които се влиза с винетка. Понеже има, например, градове, в които 1 милион хора влизат на ден да работят само и с това се прибират и си плащат данъците другаде. И затова тия градове искат да имат тия хора, като влизат в града, да си плащат винетки. Те не са за хора от града, които живеят, например, в този град. Те са за хора, които са извън града и идват само да използват за работа. Добре, това беше край и аз да добавя нещо по темата как да върнем хората в автобусите. Има една психологическа бариера, че в автобусите пътуват само лузарите, както се казва. Аз 4 години гледам автобус, пътниците и пътничките, 95% са лузари. Пенсионери, бедни хора, няма човек, той го е срам. Ако го видя, че ползва транспорт. Това е проблем. И аз го ползвам от време на време. Не намирам нищо срамно. Най-интересното, в Нью-Йорк съм виждал, може да видите в метрото. Там има милионери, които се качват на метро, защото е невъзможно с кола. Ама там с кола икономисваш 2 часа. Да. Тук, като станат големите задръстване с големите джипове и като има ленти за автобуси и те карат по-бързо и са добри, електрически и безплатни, всички ще започнат да се качват на град. Добре, пожелаваме на Браво следва заместник кмет, по-добър и който веднага да си влезе в ролята и да го докараш тук, защото са вина. Не ще да чуе нашите зрители. Може би не е било за това място. Но както всяка една работа, трябва да дадеш шанс на човек, даваш му пробен период, 1 месец, 3 месеца, тя имаше 6 месеца. От нашата гледна точка. Значи нашата телевизия е на 26 години ли стана? 26 години тук в ефир всеки ден се говори за транспорт, за автобусите, дали са добри маршрутите, за паркиране, за много някой път ценни идеи. Казвал съм 26 години на отговорниците по транспорт. Бе, елате тук, отделете 1 час, 2 часа. Да чуете хората. Жив и здрав. Поздравявам с днешния добър ден, да кажем. Мерси. И все по-често да се чува името Браво Пловдив и с повече респект. Мерси. Довиждане. Довиждане.